Социално поведение за кучето значи да играе. Да играе с други кучета или да играе с човек. Много е важно вашето куче да играе. Може да не го заведете на разходка, ама си играйте в кухнята. Ама това е много важно, вашето куче да е стабилно психически. Ако едно куче няма възможност да играе, ще развие някакъв проблем. Още веднъж здравейте на всички. Благодаря, че дойдохте днес. Това е Кристофър Николов. Повечето от вас вече се запознахте с него. Той е много интересна личност. Българин, който от 30 години живее в Канада и се занимава с обучение и с съвети за поведението на кучетата. През лятото дойде един ден в офиса ни и каза: вижте сега, аз 30 години помагам на кучетата в Канада, обаче искам да помогна и на кучетата в България. И решихме да направим тези семинари, защото много хора имат нужда от съвет в България. Много хора не знаят въобще, че има хора като Кристофър, които се занимават с обучение и с съвети за поведението на кучетата. И за да не ви губя времето повече, направо давам думата на него. Радвам се да ви видя тук. Чувствайте се свободно да ми задавате каквито искате въпроси. И съм сигурен, че мога да отговоря на всеки въпрос, който зададете. Всички хора казват, че всеко добро момче заслужава папи, заслужава малко кученце. Аз казвам обратното. Всеко папи заслужава добро момче. Така че се постарайте да направите вашите кучета щастливи, да се чувстват добре с вас. А е много лесно. Толкова лесно, че никой не предполага. Хората и кучетата живеят заедно от 14 000 години. На много клиенти съм казвал, не се старайте да направите кучето човек. И много хора не го харесват това. Аз имам по-голям респект към кучетата, отколкото към хората. Но не искам никой да се държи с мене като куче и да се старае да ме направи куче. Защото генетично аз съм роден човек и съм щастлив да бъда човек. Оставете вашите кучета да бъдат кучета и те ще бъдат 100% ваши. То не помни негативни стимули. Ти можеш да ритнеш твоето куче 50 пъти за някаква проява, то никога няма да научи. То помни само позитивните стимули. Така че, ако ти направиш някаква корекция на кучето, както няколко пъти го дръпнах, но не забравих след това да го погава. Когато го дръпнеш, това значи спри се. Това не се прави. Но като го погалиш след това, след като е спряло, като го погалиш, то помни. И си казва, като ми казаха, не прави това, и ме погалиха след това. И като го направиш 5 пъти, то почва да помни. И спира да го прави това нещо. Но, така, степ бай степ, с всеко нещо, което не харесвате във вашето куче. Аз ще повтарям сега, ама дали дава лапа, дали сяда, няма никакво значение. Но като живеете заедно, трябва да го научите. Това не се прави, това се прави. Много хора казват, не давайте на вашето куче храна от масата. Аз давам на моите кучета. Но им давам им на принципа, че те знаят. Кога съм свършил да се храна, аз винаги им оставям по-малко. И те идват и им давам на всеки по едно парче. Всичко се учи, всички тия добри маниери се учат. Много хора казват, не давайте на кучето си да спи във вашето легло. Или не давайте на кучето си да се качва на канапето.
Защото така кучето губи респект. Няма такова нещо. Кучето няма респект към канапето или към леглото. Когато живеят 3 кучета заедно, те се гушкат, те спят заедно. Но те знаят кой е началник. Така че няма нищо лошо. Не се плашете, ако вашето куче спи във вашето легло и че е изгубило някакъв респект към вас. Няма такова нещо. Респектът идва от самия вас. Проблем при семейства, когато, примерно, звънеца на входната врата звъни. Какво правят хората? Кучето лае и те веднага почват да го дърпат, да го бутат, защото се срамуват, че техното куче е невъзпитано и лае. Какво правя аз? Като отида там, някой чука, аз не отварям вратата веднага. Рейвам лае и аз се погалвам и я похвалвам. Казвам и good girl, защото това е нейната работа. След което й давам заповед да спре да лае. Защото аз съм лидера на глутницата. И като й каже да спре да лае, тя спира да лае. След това пак я похвалвам. Пак я казвам good girl. И тя разбира, че тя ми е дала. Тя лае не заради човека там, а тя лае, за да ми каже на мене, има някой там. И аз се похвалвам за това, че ми е казал. Има логика, нали? И е много лесно. Винаги мислете какво правите с вашето куче. Дали то разбира какво искате. Защото ако не разбира, няма как да стане. Другия фактор, как те виждат света. Те го виждат различно от нас. Може да е спокойно в вашата къща или апартамент, нищо няма, ма за вас. Изведнъж кучето почва да лае. И обикновено хората си казват, абе нещо има с това куче, нещо не е вред. Не е във ред, само че човек вижда по-добре наблизо, отколкото надалеч. Кучето е обратното. Кучето вижда надалече, а не обръща внимание на неща, които са близо. Ние виждаме по-добре стоящи предмети. Кучето вижда по-добре бързо движещи се предмети. Кучетата реагират повече на висока честота. Те чуват звуци с висока честота, толкова висока, ние не ги чуваме изобщо. И оттам идва объркването между нас и кучетата, защото ние виждаме и чуваме по различен начин. Другото много силно сетиво е носа. Затова никога не правете това. Много хора съветват, ако кучето прави нещо, което е ронг, да го тупнеш по носа. Никога. Защото носа му е най-важното нещо. Те чрез миризмите усещат кое е добро, кое е лошо. Като те имат памет за миризмите, а ние не разбираме и просто само му се караме, защото лае. Но то не лае, кучето никога не лае без причина. Аз съм сигурен, че вие знаете вашето куче, как ръмжи, как лае, кога лае весело, кога лае злобно, кога лае, защото недоволства, но това са сигнали, това не е разговор. Кучетата говорят помежду си с езика на тялото. Като легне с 4 крака нагоре, това значи submission, това значи послушание. Като се зъби, значи агресия. Като си сложи опашката между краката, значи страх. Не вярвайте в това, което говорят хората, че едно куче, като си люшкало опашката, и било много приятелски настроено. Това не е верно. Защото различните породи
имат различно поведение с опашката. И също зависи как я вее опашката. Ако я вее е така, окей, той е хепи. Но ако я вее само така, нервно и готово да нападне. Много лесно може да отидете на интернет, там ще намерите, показват различни картинки за body language. Какво значи ушите така, какво значи ушите така, какво значи опашката. Хубаво е да го направите, защото кучето го прави не за себе си, а го прави за вас. За да каже, окей, виж сега, тук това не ми харесва. Дет си го довела. Или ходи по улицата и казва, тази улица не ми харесва. Или ми харесва много. Старайте се да разбирате кучето. Не ви чух. Понеже аз се питам да науча с какво може да се играе, кои предмети са мои и не може да ги пипа. И хвърлям един чехъл пред нея, тя го грабва. Тя е на 4 месеца. А тя папи още не може да разбере такова нещо. Понеже аз се опитвам с езика на тялото си, с поврата да накарам да пусне чехъл, но тя не ме разбира и си мисли, че тя може би на 4 месеца е още малка. Това може да се прави след 6 месеца. Аз се притеснявах, че не се показвам като лидер на пръвките. Не, може да почнете да я учите кое може, какво не може, но не може да очаквате резултат. Но учете я, но не сложни неща. Учете я древни неща. Един съвет ще ви дам. Щом е на 4 месеца, хубаво е да я държите в къщи. Купете един, продават такива тънки найлонови лиш и ковър. Каишка ли? Как се казваш? Да. Ама тънка найлонова. Може и въженце. Но я дръжте в къщи. Когато имате активно време, когато нещо става в къщи, и го слагайте този лиш. И показвайте, примерно, тя захапва чехъла. Кажете и не. Тя ако не спре, хванете лиша, защото така е лесно за вас да я контролирате и тя веднага разбира. О, I'm under control. Тя разбира, когато преди да стигне до чехъла и каже не, и си тръгва. Но има ли възможност да го вземе? Но когато е с лиш, вие имате възможност да хванете лиша. Каишка такава. Каишка, да, окей. Да, окей. Да хванете каишката и да я коригирате. Но не забравяйте да я похвалите след това. Никога не забравяйте, никога не правете каквото и да е без да я похвалите след това. Но е много лесно за папи, ако папито също никога не оставите с тази каишка без контрол, защото може да се върже някъде и да се нарани. Но когато вие сте там, тя може да си ходи и каишката се влачи по пода. Но вие имате шанс да й покажете. Виж сега, моето момиче, винаги си под наблюдение и аз казвам какво да стане. Да. Значи, ние живееме малко така в планината и има около нас се грижа за 3 бездомни, които обаче са си сформирали, нали, тяхната глутница. Те са глутници, да. Да, и са пазачи. А има стада. И, значи, постоянно са с нас, Бела, не. Като излизаме на разходка, постоянно са с нас. Как да ги отуча, но аз ги храна, така че няма как да не са с нас. Няма как. Няма как. Това ми беше мисълта, дали мога да ги... Нали, да си ходя само с него на разходка, защото те се спускат към стадата, нали, особено като са и трите заедно, се спускат и той тогава вече не мога да го удържа по никакъв начин, нали. С тези кучета, щом ги храните, те са... Ти и те сте глутница. Ти си началника на глутница. Научи ги, когато им кажеш марш, те да си заминат. Така, значи гонила съм ги и те ме настигат примерно след остатък, нали? След
половин час вече са ме намерили къде Вече са. те знаят къде си, да. Да, няма отърване просто. Другия вариант е, ма не знам дали да ти го препоръчам. Да го приобщиш и него към... Те са заедно. Към тази пасма. Ги пускам, нали, в Дора играят постоянно. Играят. И той, е и с те. тях, той в тяхната Тогава група, какъв е да. проблем? Защото не мога, има стада. И те си се спускат към тях и той тръгва с тях, да. Той си тръгва с тях да си... И аз не мога да го удържам просто. Не мога да го... Не ме чува. Виж сега, това е сложно да го организираш. Защото това е в природата ми. Щом той е част от глутницата и не се бие с тях, всичко е окей. Но щом има стада, какво да направиш? Те тръгват да ловуват. Ей, Иска да му обърнете внимание. сладур. Персонално. Сладур. Аз искам да попитам нещо. Да. Тя много гризе. Ама Гризе какво? дрехи. И прави всичко на къщата, когато ни няма. Да, тревожност от самота. Тя се чувства, че тя е отговорна за мястото, което живеете. През това време тя чува различни шумове и вижда различни неща, както говорихме, че те имат Нищо опасно няма в квартала, де живеете, обаче тя вижда неща, тя чува неща. Обаче вас ви няма. Глутницата я няма. И тя не знае какво да прави. И се чувства неспокойна. Кучетата не могат да мислят за две неща едновременно. Ние можем. Кучето, като се насочи... Ей! Кучето, като се насочи, като почне да мисли нещо, то е 110% там. И тя, примерно, е притеснена от това, което чува и вижда, за да... няма го лидера, няма глутницата. Тя не знае какво да прави и за да забрави тази тревожност, тя почва да гризе нещо и се насочва в гризенето. Затова има два варианта. Един е, когато ви няма, ви знам програмата, да оставите в кенел. Да, клетка. Да, ама не е такава метална, защото това е като затвор. Да. Още по-предупредително. Тези пластмасовите. Защото тя се чувства като в хралупата. Да има спокойствие. И тя знае, никой не може да му нападне отзад. Те по този начин могат да живеят. Много животни го правят, живеят в хралупа, живеят в дупка, за да се чувстват и знаят, нещо може да ми се случи само отпред, но отзад аз съм защитен. Така че... Не е метална. Кой ми каза? Не е метална. Не метална. Не метална. Тези пластмасовите, защото... Или ако е метална, може да е покрита с одеяло. Да. Но не може... Кучето не може да седи 10 часа в клетка. Не. Ние имаме 3-4 часа. Тя дъщеря ми ходи на училище и се прибира на обяд. За 3-4 часа. Моят съвет е, ако е окей да седи в клетка, дръжте го в клетка, когато не сте вкъщи. Като се приберете, той ще свикне, те се чувстват комфортно там. Да, знам, аз съм го правила с него. Като се приберете, веднага го пускате. Той не го прави, когато вие сте вкъщи. Да, тревожност от самота. И дърпа така, ама показва, но Да, не. Като казвам не. Това е separation anxiety. Но само клетката го прави. Добре. Защото иначе се тревожи. Кучето се тревожи и може да го развие много. Аз съм виждал кучета, които те почват да се ближат, почват да се хапат. Виждал съм кучета, много, които се изгризват сами до коста. Но това е психическо състояние
Да, психическо състояние. Историята при нея е, че тя е била при други хора, които пак там е гризала нещо и те много са и се карали, са се таковали. И тя сега малко е в стрес от цялата тая. Това помага да доразвие separation Да, anxiety. Само клетката. Благодаря. Аз имам въпрос за него. Видях Да. как се държи към останалите. Така. Да. Леко доминантен, не ме пипайте. Той на други непознати кучета много рядко позволява така да... Само с моето, нали, и с приятелски кучета сме в... така да ктичаме. В къщи ни краде пантофите или нещо, каквото и да е, отива и си го носи в леглото или ляга и го пази. И го пази. И не дава да го вземе. Не къса нищо, обаче е клептоман. Той си е измислил собствена територия. Да. Аз не му давам нищо. А не територията на глутницата. Собствена територия. Затова ви съветвам също нещо, което препоръчах с тънка каишка, Да го достигам на го да си стои, да си ходи в къщи, когато сте в къщи. Не го оставите сам с каишката, че е опасно, но която трябва да е на врата. Не с това. Не с гръдна. Да, разбирам се. Каишката на врата и да си ходи с нея. Като открадне нещо и го занесе. Да, ясно. Да. Но след това го похвалвате веднага. Другото нещо е, че това е породата. Знам това. Йорки е такова куче. Хубаво е, че не къса. Те са кучета убийци. Всъщност, Йоркито е да убива мишки, плъхове и такива неща. Ловец. Да, ловец. С другото куче обожават да гонят котки. И не могат да спрат направо. И с голямо самочувствие. Да, много е. Те мислят, че са толкова високи. Абсолютно, да. Той е точно такъв. И на всички се репчиме. Друго нещо, никога на публично място или когато имате гости вкъщи, никога на ръка. Или когато отваряте, примерно звъни някой, отваряте входната врата. Не го взимайте на ръка. Да кучето мястото му е на земята. Да, разбирам. Той са трепери такъв и само ми искате по мене. Да си трепери? Не му е студено, нищо му няма. Да, прав. Не е лигава работа. Той ви е намерил цаката. Защото те са толкова интелигентни кучетата, че ако не създадеш нормална околна среда, те веднага намират цаката на хората. Защото са много интелигентни. Да, манипулират и са манипуланти. Аз го научих да живее с котка и е доста умен. В смисъл, така на каишка дълго време го държах вкъщи, иначе той като видеше нашата котка се разтреперваше направо. Нагони котки като империалист. Мога ли да ви попитам още нещо? Ние имаме проблем с оставането сам. Не седи сам. Какво прави като не седи сам? Пищи, лае, значи... Кенел. Кенел е най-добре уред. Клетка, но пластмасова. Не телена. Или ако е телена такава, която е като тази ограда, трябва да е завита с одеяло. Да, завита с одеяло. Макс! Той направо се, като да се побърква такъв. Кенел. Клетка. Ама трябва да почнете да го учите. Примерно, вие сте вкъщи, да. Вкъщи сте, слагайте го в кенела за 10 минути. Пускайте го, похвалвайте го. Ако се бунтува, тупни отгоре на кенела и му кажи не. Спрели, го пусни. Другото нещо е, сега ви чух, му казахте Макс, никога не казвайте името на кучето си, когато му правите корекция. Защото името е позитивно... Да. Това е нещо като милувка. А когато, примерно, той лая и като му кажеш Макс, той ще лая повече, защото си мисли, че мене ме похвалиха, ще си лая.
Той В случай, когато тръгне да бяга, примерно, на някъде, как да го спъра, като освен да му извикам име? По име го викаш. Само по име, Да. нали? И никога не го преследвай. Той като тръгне Не като тръгне да бяга, и примерно аз живея до булевард България, той тръгва по животно, което тича по самия булевард. трудно да го спрете, защото кучетата обичат да преследват. Можеш всеки ден да играете тая игра. Примерно с триц. Викаш го по име, като дойде, похвалваш го, даваш му триц. Но когато има животно и той го преследва, е трудно. Две неща може да правите. Когато тръгне да бяга, не го преследвайте. Клекнете. И го викайте. Или викайте го и тръгнете в обратна посока. Като клекнеш, какво означава това за куче? Като клекнеш означава, че ти искаш да правиш нещо с него. Защото на него почти винаги в мисълта му е, че вие правите нещата заедно, не ги правите по-отделно. Когато имаш куче, то през цялото време си мисли, че го правите заедно. Каквото и да е. И затова, ако всички ви съветвам, ако нямате време за кучето си, оставете го в клетка или го оставете, ако сте заети с нещо друго. Или в клетка, или в друга стая. Просто то живее така, то мисли. Ние правим всичко заедно. Да, Защото глутницата, тя не се дели, те живеят заедно. той е много лай, като го оставяме сам. Ама вече сме го намалили. В клетка, по-малко да се чувства самотно и като ни няма. Като да не лае много, да не кимти. Трудно е. Не му е лесно. Тя защото нали е малка и не свикнала с мене. Какво? Нали е малка и като изляза и почва да скинти. И я уча като затворя, карам я да легне, излизам и се връщам и я похвалвам, когато е послушна и така увеличавам времето. Много хора мислят, че да го сложиш кучето в клетка е вид cruelty, вид наказание. Не е така. Кучето се нуждае, всеки човек има в къщата си любимо място. Аз го знам на Балчо любимото място. Всеки човек си има място. Един зад бюрото, друг на канапето. Кучето също му трябва място. Един апартамент е много голям. Да не е затворено просто, да е отворено място. Но кучето няма не се чувства. Постарайте се да не се чувствате виновен, че карате кучето си. Ако ме вкарат в панделата, няма да се чувствам добре. Но това кафесче, според кучето, това не е панделата, това е неговото място. Просто старайте се да мислите за този humanizing, че какво е кофти за мене, не значи, че е кофти за моето куче. Той е куче, да. Просто трябва да имаш респект към това, че е куче. Сега той с други кучета, както видяхте, не позволява много. Така е доминантен. Искам да го науча да е малко по-френдли с другите. Няма за какво го тормозите. Право да ви кажа. В смисъл, поне като дойде. Това е породата. Това е породата. Това е породата. Не, той понякога, като му каже седни и така на място, той позволява. Ето сега е окей. Като много му досаждат и вече е готов да... Плюс което? Не. Това поведение. Плюс което не е много. Зависи. Те се разбират. Аз не споменах това нещо. Другия начин, по който кучетата общуват, освен езика на тялото,
и вокалния е шестото чувство. Кучетата имат шесто чувство. Ние сме имали, хората са имали шесто чувство, но са го загубили чрез цивилизацията. Не е ли интуиция това просто? Не е точно интуиция. То е по-сложно от интуиция това чувство. И кучетата го имат много дълбоко. Да, това е енергия. Окей, ще ви дам един пример. Имах едно куче на времето, Чанс се казваше, който беше половин вълк, половин куче. С него съм правил следното нещо. Написвам един лист, какви команди една след друга ще дам на Чанс. И давам листа на моя асистент и аз сядам с вързани очи, за да няма eye contact, да, защото кучета много работят. Винаги, когато правите нещо с вашето куче, eye contact, гледай го в очите. Връзвам си очите, седам така, без body language, без нищо. И мисля. И като мисля за различните команди, и Чанс ги изпълнява едно след друго, а моят асистент проверява дали той ги изпълнява. Те разбират. А преди това не сте го тренирали точно едно след друго тези команди? Но. Аз съм го правил много пъти с разбъркани команди. Примерно, те не са по специален ред. Разбъркани. Ей! Аз да ви попитам, Да. сме на гъста в село, където живеем в София. Лае, преди ще лае. Комуникира с другите кучета. Ако лаят други кучета, и тя ще лае. Да, има ли как да... Имам проблем с съседите голям. И няма където да я превежда, винаги е до къща, на която пречи. А тя къде живее? В къщата? В двора. В двора живее. Тя и още едно куче и навън в къщичките. Имате ли възможност да държите в къщата през нощта? Кога почна да говори? Значи тя разбира, аз си натварям мисля. Значи тя разбира 5-10 минути и пак. Щом вие не сте около кучето, нямате възможност да го контролирате. Не може да... А може ли се възпита така, че нали, като ни няма, то да се държи по някакъв начин? Всяки бебичка, спокойно, много. В смисъл, не мога да разбера въпроса. Аз в смисъл да не сме до кучето, но да сме го научили вече как да се държи като е само и да не прави, примерно да не лае като е само или нещо. Това е трудно. Единствено кенъл. Аз сега спя долу в кола, където съм близо до нея и я коригирам. И има ефект, примерно... Окей, пак на някой човека вече казах. Купете една клетка и те сложете в хола. Тя нека си живее през деня, да си живее навън. Но когато през нощта, когато спите, може да сложите клетката до леглото ви. Имаме котки. Ама тя е вътре в клетката. Ще затваряте просто клетката. Но не като в затвор. Тя седи в клетката. И не се тревожете, няма нищо лошо в това. Тя е от неспокойство. Тя е малко... Тя не е специализирана изобщо. Несигурна, да. И недоверчива. Когато е в клетката, тя се чувства окей. Извинете, може ли последен въпрос? Имам проблем с голямото ми куче, което като чуе гърмежи и бяга директно в къща. Това е голям проблем с много кучета, когато има firework или фойерверки или гръмотевична буря. Даже аз познавам много кучета, които са на лекарства, като съобщат по радиото, че идва гръмотевична буря. И кучето му дават лекарство. Тя е 40 кг, аз просто махам каишката. Но има кучета, които в страшна трагедия изпадат, като припадък. Единственото нещо, което трябва да се прави, защото понякога някои кучета изпадат в такава истерия, че е жално да ги гледаш. И като собствениците, като го видят кучето,
че е така пълна паника и се пеняви и се тръжка, те самите изпадат в нещо като истерия от това, че е неприятна гледка. И предаваме паника на и предаваш паниката, защото ти трябва да си стабилен и да се покажеш, че си стабилен. Разбрах. Добре. Това е идеята. Ако трепери да галиш и... Да, ако трепери и показваш. Аз съм с тебе, Хани. А това не значи, че одобряваш, че трепери, а значи успокояваш, дали? Подкрепа е това. Успокояваш я. Не се притеснява, аз съм тук. Нищо ще се гърми. Да, трябва. Трябва да му покажеш, че аз съм тук. Когато аз съм тук, нищо не може да ти се случи. Винаги стой зад кучето си. В смисъл, ти си лидер, ти си вожда. А те не свикват ли така, че да се държат така да треперят или... Но. Те треперят по принцип, а не защото играят. Когато се държат така, както искаме, спокойни, Трябва да ги поощряват. Да, трябва да ги поощряват. Той е симпъл. Има ли негативна енергия кучето и негативно поведение? Корекция. Но не е поощрявам след това. Корекция, спрели, веднага го поощряваш. Но докато трепери, така като гада... Не, треперенето това не е негативно поведение. Треперенето е страх. Трябва да го успокоиш. Това не е негативно поведение. Не е лош маниер. Казвам, че е окей да се държи така, да е. Не, тя трепери от нерви, страх или от нещо такова. Да, защото и ние има сходни проблеми. Лаяне вкъщи, клетка, разбрахме. Смисъл, пластмасова. Това е най-добрият вариант. Да. Най-добрият вариант. И последователност да си възвърнем лидерството, защото сега в момента котката е лидер вкъщи. Не ние. Между него и котката не може да направите много. Обикновено, когато е куче и котка, котката е началник. Защото котката не е управляемо животно. Прави си каквото си иска. Прави каквото си иска и не може да го учиш. Докато кучето може да се учи. Така че, щом котката е началник, нека е началник. Но добре, и ние много благодарим за въпроса. Да, чувствайте се всички, чувствайте се свободно, да ми зададете. Да. То кучето е женско, а има ли начин, като тръгнем да й се качват, да я научиме да ги бута? Няма такъв начин. Няма такъв начин. Само питам за секс. Няма такъв начин. При те кучета нямат такъв секс драйв, както хората имат. Когато кучката е в хит, как се казваше, разгонена, да. Когато кучката е разгонена, тя изпуска една миризма, която цялата махла, всички кучета от махлата знаят. Но ако не е разгонена, те нямат секс драйв, нямат сексуално привличане. Ако всички мъжки се опитват да я качват, е разгонена. Другото нещо е, че това, както се казва качването, хъмп, е език на тялото. Много кучета го правят с хора, но това не е сексуална проява. Това е... редовно го прави сега в момента. Окей, това е доминация. Иска да ти покаже. Виж какво, ти си никой. Мога да си правя с тебе каквото си искам. Но това не е сексуално. Цялото ми семейство и на детето се катери. Това не е сексуалност, това е доминация. Те се проявяват сексуалност само когато кучката е в хит. Според миризмата. Иначе, ако го правят безразборно, е доминация. Да, това прави. Това е доминация. Качва се на всички. И ще го коригирай го. Когато го прави това, му служи един колор, остави този... Да, той е ярем. Ще му сложи Да. сега. Ама и в къщи ли трябва през цялото време да е с него? Да. Аз да мога да го контролирам. Да. Извинете, може ли последен въпрос? Да. Тя, когато сме си вкъщи, в 5 часа се напикава.
Точно така. Но в 5 точно го прави. А не защото не е извеждане. Ние на обяд я извеждаме. А вечер преди да си легне извеждате ли? Да. Да. Да, и по цяла нощ. Нямам никакъв друг проблем. Просто след обяд, Окей. да речем 4-5 пъти вече се е случвало. Това не е всеки ден, но точно в 5 часа го прави. Това е от някаква тревога. Не, че и се пишка, Да. а е разтревожена от нещо. Чакай само да се И аз се чуда, трябва ли, като знам, че идва такъв час, трябва да я изведа. Не. Ползвайте клетката. Така. Клетката. Ама ние сме включени в този час. Реално в този час можем да изведем. Тя в клетката няма да се... В клетката няма да се напика. Да. Тя в този момент не е сама. Хора, детето е на училище, идват към обяд, сваляте пичка, Да. качва се. Да. Идва 5 часа и тя хлопи изведнъж. Ето и вчера. 5 часа начин. А може би когато има повече хора. А това е 5 часа... 5 часа след обяд, не е сутринта. Да, да. Окей. Иска да Обърна внимание. да ви кажа... Абе, не е ли време да излезем малко, се поразходим? А тя излиза към 6:30. Тогава е нейното време, но още не е свикнала. Тогава изведете преди 5. Аз мога да я изведа, естествено, ама не Но тя би трябвало да свикне на нейния график, на нейните хора. Ще свикне, обаче тя иска да ви подсети и да каже, бе, let's go, айде да ходим малко на разходка. нарочно вчера... Нарочно го, видях. но го прави Видях нарочно. и чаках да видя дали ще го направи, го направи. Тя го прави нарочно. А тя и се скара ли да е? Тъпне нещо Аз да е? се скаране. И тя много плашено. Все едно иска да й обръщам внимание по някакъв Да, тя за това го прави, да я обръщаш внимание. А как да се скара на кучето, когато прави точно това нещо? Аз си се Смисъл, скарах и тя директно да е си дръпна за изнесе книжката. Нали? В смисъл, как Еми, да като дойде време, единият вариант е да я извеждате в този час. Да. Другия вариант е да седи с каишка и като дойде време за това нещо, каишката в ръката. И тя опита ли, Да, ама аз я изпуснах. Аз така, аз просто я изпуснах. опита ли да направи това нещо, Не виждам Да я. й покажеш, че не е окей. да й покажеш, че не е... Другия вариант е каишка. ви благодарим. О, да. Приятно ми беше. Всичко хубаво ви Приятно ви вече. и много се радвам, че се запознахме. Аз имам огромен напредък с него. Той беше Ако имате някакви въпроси, може да вземете моят телефон от Явор и може да ми се обадите. Много неща мога да направя просто по телефон. Да. Благодаря ви много за съветите. Приятно ми беше. Ние с него